Здравейте, колеги, добре дошли на пресконференцията на господин Пенев след мача ЦСКА Сливен. Ще дам няколко думи на старши треньор. Направо с въпросите започваме тогава. Имате думата. Да. Какво е било? Не чух. Неточни пасове. Сега, не съм много съгласен с това, което казваш, но приемам го. Аз мисля, че играхме добре първото полувреме, по-добре и по-категорично второто полувреме. Определено. Първото полувреме след тази добра игра просто не липсваше гола. Имахме възможност, 3-4 ситуации може би. Нали, имаше една атака последователно. Аз се опитахме след 3-4 да вкараме гол. Не се получи, но стана малко към края на първото полувреме. Все пак завършихме добре първата част на матча. И втората. Мисля, че бяхме по-категорични, по-спокойни, по-точни. И пропуснахме в определени така много точни моменти, но няма значение. Важното е, че момчета се стараха, изпълняват това, което им се казва и то с желание и с настроение. Това е важното. Други въпроси, колеги? Ринк? Значи работим по този въпрос. Това е една важна част от нашата подготовка, разбира се. Въпреки, че сме в състезателен период, обръщаме внимание и на това. Знам, че е тежко, но ние се съобразиме с мачовете и с физическото им състояние. В никакъв случай аз не искам да ги подложа на тежки физически натоварвания, нали, тези, които имам преди, защото мога да ги пресека. Няма нужда. Нали? Имаме така с доктори, с моите помощници, поглед върху индивидуално всеки в какво състояние се намира, за да няма проблем. Важно е, после се опитаме да наваксаме. С всяка седмица ще наваксаме в всяка една част от подготовката. Било физическа, било тактическа и така нататък. Други въпроси? Първо Чипер, нали, с него започнах. Исках да имам в лявата зона човек с ляв крак. Нашия отбор нямаме много левичари, което така малко ме ограничава относно някои така по-специфични ситуации, които аз искам да използвам по време на матч. Нали? Исках да имам ляв крак от лявата страна, момчето се справи прекрасно, поздравявам го, бори се много и накрая логично аз съм ги преоприл. Някой изморили се нещо, станали контузия, тренер ръката и няма никакъв проблем, веднага го сменяме. Що се отнася до Доджи? Също така, значи си хоча да даде много, много, много работа, много физически усилия положи, вкара два гола, разбира се, прекрасни и мисля, че беше така в точния момент да направя промяната. Удочи се представи прекрасно на неговото ниво. Ринк? Не, в никакъв случай. Просто той се поизмори. Аз го виждах. Просто излезе от ритъма, който показа през първото по време. В никакъв случай. Нямаме проблеми. Изчаквам сега. Нямах време да говоря с доктора. Да видим какви са, нали, пораженията в кавички от матча. Но да не забравям, аз искам и да похваля отбора на Сливен. Сериозен, стегнат отбор, много корав отбор. Всеки, който гледа по-внимателно матча, първите 20 минути беше така добре стеше на терена, нали? И отбор, който знае какво търси. Канал 3. Два мача са много малко. Идеален старт, наистина. Но да сме живи и здрави, продължавам по програмата, която съм начертал. И това е. Чакат ни, надявам се, още по-добри дни. Но с два мача не решаваме нищо. Чакат ни още много мачове, докато стигнем края на първенството, разбира се. И аз не искам и да крия моите цели и намерения си ние да играем в Европа. Което минава, разбира се, през първото място. Това е нашата цел, но, повтарям, матч за матч. От сега не мисля нито за мача с противници, които трябва да ги срещам след 5-6 мача. В момента спира мача с Сливен, мислиме само за мача
с Локомотив Пловдив. След това с Спартак Варна и имаме почивка.